Нека на БКП е БСП. Седай си да пасе, е не се виде. БНТ, БНР, ТДТМ, БНА, ЮСА, ОГВС, МВП, БНБ, КНССП, РЗС, СРС, СДВР, ОДК, АДК, ЕБТК, всички коли! БНБ, България! Абсолютен хуа! БНБ, България! ВМИ, СТНС, ТВУРБУ и ФГС, ОФП, ЛПК, ФКЛИ, РНБ, много би, Евророма, ЧМР, ТИРКАРЛЕВ, ТАЙКАПП, ВДЖ и ПТП, ВВК, НЕЧЕ, СПОНИ, ПДФ, ПАРЛАМЕНТ, ТЕРЕБ, ПЕТЕКИВЕР! ТЕРЕБ, БОЛГАРИЯ! АБСОЛЮТЕН ХУА! Искате ли да удължите пениса си или вагината си? Внимание! Ние намерихме решение за вашият проблем. Мултифункционалният албум IBAN на група Светлио and the Legends IBAN с приставка Тюлен. Използвайте го по предназначение, пазете от деца, дръжте го на хладно и проведете го място да се ползва според лекарското предписание след употреба. Използвайте листовката.